Как да обзаведем едностаен апартамент без да създаваме хаос и колко ще струва? Едностайният апартамент може да изглежда изключително модерен и същевременно да бъде ужасен за живеене, тъй като повечето хора обзавеждат малките жилища, така сякаш правят шоурум. И тогава идва въпроса: а къде да оставим това? При едностайните апартаменти най-ценното не е пространството, а усещането за пространство. Точно за това по-светлите цветове, правилното осветление и по-изчистените линии правят огромна разлика. И тук идва следващия голям въпрос: колко ще струва? Истината е, че зависи от материалите, механизмите и колко персонализирано ще бъде обзавеждането ти. Един добре обзаведен едностаен апартамент не е този с най-много мебели, а този, в който всичко има смисъл. Разликата почти винаги е в проекта. Свържете се с нас и ние от Мебели Ремо ще се погрижим за всичко, от правилното проектиране до изпълнението на последния детайл. Заповядайте при нас на безплатна консултация. Град София, улица Тодор Кожухаров, 20.